Дами и господа, здравейте! Аз съм Влашкия Костреш и днес ще правим ей това. Упс! Не точно. Айде. Ще го направим, не ме интересува. 27-ми опит. No way. Oh, that hurt. 52-ри опит. Това беше много готино. Аз съм доста доволен от този скок. Но може и по-добре, хора. Винаги може по-добре. Естествено ползвам чит кодове, защото ако смятате, че всеки път ще взимам хеликоптер до тук и ще умирам по 50 пъти, за да заснема 15 минутен клип, това няма да стане. Опит 379. Не. Нямам думи. Знаете ли какво? Пускам Invincibility кода, защото ми писа да лета по 1000 пъти до тук. Айде да успеем тоя път. Айде, приж! Курац! Това беше много готино. Това беше... много готино. Знаете ли какво? Се бусен. Е така. Гениална идея, Влашки Костреш. Гениална идея. Не съм доволен. Не съм доволен. Съжалявам. Опит 384. Доволен съм от този и от публиката как изкрещява fuck me in the ass. И как паднахме върху тази тераса. Значи, този опит беше готин. Гледай го, бе! Пет години по-късно. Това е истината. Красота. Доволен. Доволен съм. Добре, сега ще пробваме нормален скок, само че... Добре.
Много готино. Ама не искам да правя с читове, бе. Ще го направим без чит кодове. Много готино. Много готино. Доволно. Еми аз съм доволен и кам стига толкова с този басейн. Към следващата дестинация, моля. Басейн номер 317. Перфектен скок. Перфектен скок от първия път. Няма какво да скачам повече, директно следващия басейн. Страхотно! Това беше много готин скок.